Това беше втората лекция, втората идея – демоните. Те искат най-много да владеят отвътре. Защото чувстват, че външното влияние е нещо слабо. Дяволите са свързани с неразумните желания в човека, а демоните са свързани с безумните упорити желания. Храната, която внася най-много демони в човека, е свинското месо. Свинете са паднали демони, така както мухите са паднали упорити нахални същества. Демоните влизат в човека най-вече чрез лъжата. Главната врата за тях – другите грехове, при другите грехове влизат дяволите. Но там, където има лъжа, това е най-коварното нещо, затова после накрая ще говорим за лъжата. Най-много влизат чрез лъжата. Почнеш ли да допускаш често лъжи в живота си, ти се населяваш с демони. Казвал съм, имаш право да премълчаваш истината и да говориш истината. Но пази се от твоята уста да излиза лъжа. Демоните предпочитат да населяват хора, най-вече тези хора да населяват пусти места. Но самите демони обичат пусти места, защото за тях това е едно мъчение. И някой път те искат да избягат и търсят пусти хора, празни хора. Демоните нямат физически тела и затова си търсят физически тела, понеже им трябва храна, т.е. енергия. Трябват им слабости, защото слабостта е като един отворен течаш кран. Може да пие енергия колкото се иска. Демоните могат да съществуват и без тяло, но енергия им трябва. Демоните могат да си говорят чрез хората. Нали, ако хората се карат чрез дяволите, чрез демоните стават големи гневни побои. Коварни побои, защото гневът е неизгаснал вулкан, демонична сила. Демоните имат особен дисбаланс на енергията. Те нямат обновяване с тайната на живота и на Бога. Оттам имат огромен дисбаланс. Те са загубили енергията и за да оцеляват, трябва да се вселяват и да крадат енергия. Да те обсеби дявол е щастие в сравнение с това да те обсеби демон. Демоните са същества на една голяма празнота. Особено им е тежко, когато останат сами със себе си. Те предпочитат какво ли не, Библията казва даже, демоните искат, изпрати ни в свинете, къде ли не, само да има някакво тяло, някаква енергия, някаква храна. Иначе глада и самотата при тях са ужасни. Защото това е все пак някакъв живот, а не онази древна, опустошаваща самота. Демоните знаят дали човека живее в истината или не. Никой човек не може да ги излъжи. Често демоните искат разрешение да сторят по-голямо зло на човека, отколкото трябва, но Бог ги възпира. Но когато се случи те да сторят зло, Бог работи и го превръща в добро. Разбира се, демоните биват посрамени от своето зло и съжаляват, че са вложили толкова много енергия. И всичко е отишло на празно, но така действа Бог. Демоните не могат да проникват в душа, която има силен ежедневен стремеж към Бога. Този стремеж се явява за тях голяма преграда. Там, където има силна омраза и няма прощаване, демоните градят своята опора, своята крепост. Когато простиш, крепостта се разрушава. Демоните са се отказали от постоянното лъжене в името на една по-голяма лъжа.
понеже при постоянното лъжене стават много видими, много уязвими и разбираеми. Затова от време на време говорят полуистини, за да могат след време да заробят човек. Усърдната и постоянна молитва е придобиване на истинска власт на демоните. Затова говоря за хиляди и милиони формули. Съблюдани с истинолюбие, съхраняване на думите и чисти постъпки. Доколкото можеш, грешките не са важни. Важно е тези усилия никога да не спират. Първата идея за размишление – демоните. Демоните не са зли по своята природа, а по своята воля. Демоните обичат да овладяват човекът, но те още повече обичат да са скрити в него и неразличими. Защото ако човек ги различи, може да вземе вътрешни мерки и с многобройни молитви плюс други методи, те ще изпуснат човека и неговата енергия. Демоните са много хитри. Те обичат да са маскирани в човека. Те обичат всички видове прикрития. Примерно, познавам много хора, които дълго време изглеждаха спокойни и дълбоко въздържани. Даже приличаха, например, на ученици. Минаха години, 5-6 години плюс-минус, и изригнаха демоните. От една страна това е хубаво да видиш, че врагът е скрит, истинският враг е отвътре. Да вземеш мерки, ако осъзнаеш за какво става въпрос. Ако не, те ще продължат да работят в тебе и ще се скрият още повече, ако не си правиш поуки. Маскиране. От какво са съставени демоните? От изостанали древни страсти. Те обичат да носят тези страсти от милиони години със себе си. Страстите са прастари създания. Те са наричани в миналото грабители. Когато човекът има силни слабости, не обикновени, а силни слабости, демоните го населяват и използват тези слабости за своите цели. Демоните са с духовни тела от въздух и тъмнина. Разбира се, има и частичен огън. Те са нещо като ефирно-въздушни и от тънка, неуловима материя. Разбира се, любовта, мъдростта и истината различават кое е демони, кое е дяволи и кое е паднали слаби същества. Неуловима материя. Те могат да приемат всякакви форми, даже и на животни. Затова, когато влязат някой път в някой кучи, го насочат да хапи човека и някой казват, кучето беше бясно. Не кучето, а то е врата, откъдето демонът е успял да го излъжи, защото иска да напада определени хора. Те имат голяма сила да проникват, когато им е позволено. Демоните могат да боравят с умовете на хората, с тяхната воля, с тяхната психика и с техния глас. Те са изкусни майстори по отслабване и ограбване на човешката енергия. Примерно, ако някой път ви мъчат цяла вечер, не може да заспите. Какво ви препоръчам? Не мога да го обясня, но интуицията ви ще го схване. Така да се въртите, така да ви е приятно, че да ви стане толкова приятно, че не само те да се заминат, ами даже ангелите. Не мога да го обясня, който го усети, ще го усети. Значи, когато ви е тежко, да ви е леко. Има такава заповед при втория учител на Черното братство. Когато излезе книгата за старците, ще види. Когато ви е тежко, да ви е леко.
Значи това е способност на духа и душата, не на ума. Ума няма такава способност. Така. Демоните се борят с нас в полето, най-вече в полето на ума. Войната е духовна. И който е без силна вяра и без силна любов към Бога, изостава в своето развитие. Освен това, нашите демони са нашите собствени, вътрешни, скрити, неовладяни страсти. Те може да са малки, но малките неща може да станат големи. Затова трябва да търсим, да бдим навътре в себе си това малкото и да вземем мерки, а не когато е късно. Кучетата и магаретата виждат демоните. И затова кучето понякога лае изключително силно. А магарето реве силно, защото се е приближил демон. И те знаят, че демоните ограбват нещо от тях. За да не влезе демона в него и за да не го охапе, за да не охапе човекът, кучето се старае по всякакъв начин да лая много силно, за да пропъди демона и не винаги успява. А магарето, както казах, като го види, реве много силно. Когато човек има силни, неразумни желания в себе си, става въпрос, когато те са упорити. Всичко това е подготовка за обсебване. Демоните виреят в човека поради неговата собствена тъмнина. Ангелите работят в изворите, дяволите работят в водовъртежите, а демоните работят най-вече в блатата и в тежките мъртви вълнения. Когато човекът е силно критичен към света, когато не различава критика и забележка, силно критичен към света и към нещата, това е началото на постепенното демонизиране. Демоните имат особен дисбаланс на енергията и за да оцеляват, те трябва задължително да крадат енергия. И ако някой път не оставя човека да спи, човек трябва да си намери методи. Било приятни книги, било приятни молитви, било занимания, в които да пренасочва ума си и да се изплъзва и да бъде по-упорит от тях. Докато накрая стане толкова силен, с толкова силна воля, че те да знаят, че не трябва да се губят в този човек времето, защото и те не обичат да се губят времето. Най-силното лекарство срещу демоните е изправянето на отношението към Бога. То трябва да е в най-лошия случай духовно и да върви към съкровенно, после към божествено и така нататък. Всеки човек, който е избрал твърдо Бога, Бог ще отдели демоните от него. И всеки, който се е отказал от Бога, ще бъде измамен от демоните. В случаят заблужденията придобиват голяма сила. Значи, когато човек е средно заблуден, това са дяволите. Когато човек е заслепен, когато е дълбоко заблуден, това са демоните и те го водят към себе си.